Здравейте машини, аз съм Янчо Сат, е време за предикшените за днес, 4.2.2016, като сме се харесали два двубоя от групата CSGO Bet и Thread. Ще ви покажа точно за какво ви говоря. Ето е самата група CSGO, Thread и Bet, всеки от вас е добре дошъл и разбира се, когато нямаме предикшене за деня, ние просто скипваме мачовете, имайте го това в предвид. Та, нашите два двубоя за днес са CLG срещу MVS One. Е това за Game Show Global eSport Cup 2016 година, като ние разбира се ще заложим на отборът на MVS, а именно на MBK, KNS, Happy Kyoshima и Apex, като вторият двубой е между отборите на FRAC и Nertrage, като ние разбира се ще заложим на българските състезатели от отборът на FRAC. Разбира се, както всеки път ви казвам, бетвайте разумно и на своя глава. Все пак това са нашите прогнози за днес, 4.2.2016 година. Повтарям ви, разбира се, бетвайте разумно на своя глава, никой не ви кара и да няма после съдите до момента. Повечето двубои сме ги фанали. Надявам се да сме ви помогнали, ще продължим да го правим и ви желая успех все пак с бета, но повтарям още веднъж, бетвайте разумно и винаги на своя глава. Това от мен и групата CSGO Thread Bet, лека вечер ви желая.